Най-добрия град за живеене е на Зоя Радостинова Христова, 11 годишна, 4 клас. Аз съм от най-добрия град за живеене Бургас. Благословена съм, че съм родена и живея в него, защото той се разраства все повече и става все по-син и гостоприемен. Има прекрасни природни дадености море, плаж, обширни полета в близост, резервати, солници, минерални извори и така нататък. А това, което не му достига, хората го правят от много години. Засаждат дървета и облагородяват почвата и въздуха. Така са се появили морската градина и всички паркове във всички комплекси на града ми. Морската градина е една от забележителностите на Бургас. Дърветата там са белите дробове на моя град. Зеленият цвят на листата успокоява очите ми. Помага ми да се отпусна и успокоя, когато се разхождам. А под тях се шири синеокото море. Чисто и спокойно, пред чието брегове дори зимата се прекланя и е мека, което кара интересни птици да зимуват тук необезпокоявани. Често си мисля, че в училищата като моето би било интересно да се въведе час по природоопазване – защото много пъти съм била свидетел, когато се разхождам из града, как ученици изхвърлят ненужните си отпадъци. Кутии от кока-кола, хартийки и други неизменни от живота ни излишни неща. По улиците възрастни мъже пушат и с премерени жестове пускат фасовете си по земята. И дори майки с малки деца, слизащи от автобусите, нарочно пускат по вятъра билетите си от градския транспорт. Въпреки че навсякъде има поставени кошчета и контейнери за разделни отпадъци. Защо? Така дават лош примери на децата си. Жалко е и грозно, а градът ни е толкова прекрасен и синеещ. Ти, който сега четеш това, замисли се, какво би сторил, за да превърнеш града си в по-добро място за живеене. За теб, за приятелите, за съучениците си, за семейството си за света. Защо ли? Защото всеки от нас има избор и той е личен. Аз избрах. Този град е мой и аз искам да живея в него. Да му помогна да се развива и съществува в симбиоза с една по-чиста природа, като му дадем ресурс – себе си. Всички ние заслужаваме това. Нека го направим заедно, за да продължи да е най-добрият град за живеене – Бургас.